Уважаеми колеги, близо 4 години лидерите на Европейския съюз правят всичко възможно, за да съсипят Европа. Отказаха се да купуват евтини енергийни ресурси директно от Русия, а сега купуват същите руски енергийни ресурси, само че от други държави и много по-скъпо. Пак в името на криворазбраното единство, Евросъюза се готви да изхарчи милиарди евро за превъоръжаване. И понеже тези пари не падат от небето, ще бъдат орязани общоевропейските социални и културни програми, както и земеделските субсидии. В Европа няма да се строят нови болници и училища, защото всички свободни средства ще бъдат предоставени на транснационалните военни компании. От проект, изграден върху социалната справедливост и мира, Евросъюзът се превръща в агресивна войнолюбива организация. Разумното говорене и диалога са заменени от истерични крясъци и спонсорирани от Брюксел ежедневни минутки на омразата, по Оруел. Да ругаеш постоянно Китай или Русия, или която и да било друга държава, която има политически некоректно ръководство, това не е израз на нормалност. Това е израз на безсилие.